приятели на идеята направи си сам. Днес съм решил да ви покажа как на тези стоящи смесители може да си смените самички без много зор главата, ако някога се развали. Понякога се случва. За 10 на години работа, може и повече. Те са хубави качествени са. Така, като начало трябва да се махне тапичката. И когато погледнете тук, ще видите, че има един малък шестограм за развиване. Взимате си този ключ и го развивате внимателно. Малките дреболийките в тази част си ги слагате някъде, така че да не ги загубите. Това е, което ще видите отвътре. Сега смахате този ринг. Той е на повечето батерии на винт. Просто го развивате. Тук не е. Тук е като клик система. Ето така си го. Половина отгоре вдигате и просто го вдигате. Ето това представлява вътре. Показва се вече вътрешната част на главата. Като тук имаме това, което виждате, е стоп гайка, която спира движението на главата вътре. Тръгнете ли с такъв ключ, може да не се получат нещата, защото при силен натиск започва да изпуска или да сгъва самата пластмаса. А натискът е силен, защото когато това не е свалено, първият път трудно се сваля. Доста трудно понякога. А ако вземете от тези ключове, ще го наредите сериозно. И затова решението тук е да използвате камък. В случая камъка е 6-стен. Не е 12-стен. Слагаме го, само да видим от коя страна върши. Слагате камъка. Този камък е 29. Той е малко по-труден за намиране, но изрично ако отидете си купите камък 29, ще намерите. Но в комплектите често го няма. И внимателно обвивате. Просто да тръгне. Ето го. Оставяме на една страна. Сега, при други смесители главата, момент, при този смесител главата май като дорите да стои свободно и да бъде притискана от гайката, а тя си влиза. Ето тук доста плътно благодарение на две уплътнения, които са сложени. За целта, за да се извади, ето от тук просто натиска. И той излиза. Хоп! И получаваме едно празно тяло, което е излято. Много здраво и ето ми е главата. Това е фит 35 мм керамична глава. Ето го първия уплътнителен пръстен, ето го втори уплътнителен пръстен. За да имат по-дълъг живот, задължително трябва да се отмазват с брез. Така. За целта, преди да го сложа, аз ще му пръсна малко гъвчица. Видите един мърлев парцал. Слагате тук и пръскате малко, само да видим. Така. Ето това трябва да се случи, виждате? Ето го. Сега излишното количество, леко го обръсвате, не е необходимо да е толкова много. Трябва да остане. Така. След което си го слагаме обратно. Понеже при другите, когато се махне
главата. Тук има две дупки, се виждат как да се сложат. Тук ги няма, тук е празно. Тук ето тези двете малките дупчици са за тези двете пъпки. Доста е лесно. Просто гледате пъпките да си паснат на мястото. Когато видите, че са точно на място, просто натискате. И се чува това щъркане. Готово. Това означава, че гумените уплътнения са влезнали в леглата си. Значи това пръстенче мърда, маха се, но няма нужда да го пипите. И сега всичко по обратния ред. Първо гайката, за да притиснем отново главата. Ето. Сега може леко с този ключ да стегне. Дори може и с този малко. Край. Нищо, което работите по ВК монтажите, не се притяга с сила или пък с зверска сила. Всичко трябва да бъде внимателно направено. Така, слагаме си преди дъжката пръстучето. Това така напасваме го леко, то си намери къде са му жлебовете. Ето го. И завъртаме го. Това е. Сега идва ръкохватката. Накрая болта. Болт. Да. И като имаш дебели пръсти, имаш проблем. Да. Ето. Топло препът го цели. И ето. Слагаме индикаторчето за топло и студена вода. Това малко капаче. И смесителчето ни е готово. Естествено, понеже с греста омазахме работите, там ще го завършим. И така, лесно, като за 5-10 минути работа, с малко повече внимание, може да спестите едни 40-50 лева за колегата, който ще се разходи до вас да ви следи смесител. И понеже един път ме предупредиха в един клип един колега, естествено преди да заминете към тези всички дейности да ги изпълнявате, трябва да се спрете водата от главния щрак. Или, зависи, нали, в повечето случаи, извинявам се, нали, в повечето случаи долу от ъгловите кранчета, които са под-ниски. Оттам цак-цак спирате водата. Ако случайно не работят, спирате от главния щрак, тогава при водомер. Ами това е, надявам се да ви е било полезно.